При обичайната си обиколка в Благоевград дежурни полицаи забелязали младеж, който се движил неуверено по пътя. Спрели го за проверка. Информационната система отчела, че е криминално проявен. Претърсили го и открили в джобовете му наркотично вещество. Арестували го и завели момчето в спешния център за проверка на здравословното му състояние. Хода на прегледа по молба на лекара, дежурния лекар. Белезниците са му били свалени, за да може да бъде извършен по-обстоен преглед. Устното заключение на лекаря е, че лицето не може да бъде задържано или по-точно да бъде продължено неговото задържане, тъй като има здравословни проблеми. 18-годишният младеж казал, че се чувства зле и поискал да отиде до тоалетна. След като му било разрешено, побягнал по коридора и влязал в лекарски кабинет. Отворил прозореца, скочил през него и побягнал. Съседи разказват, че момчето живее с баща си и не е конфликтен. Сигурно пъргавец, не знам, млад. Как е скочил? Въобще не е буен. Толкова кротко момчето, мъничко тук израсва детето как. Нема да се е избило нещо, да кажем да натепа по-малки, да им вземе парички. Как да го обясня? След няколко часово издирване, избягалият арестант се предаде сам. Лицето е при нас. Продължава първо работата по досъдебното производство, така, което е образувано за държавен наркотични вещества. Целият случай в момента се докладва на районна прокуратура Благоевград, които ще преценят какво да се случва тук нататък, както по досъдебното производство, така и относно задържане на лицето. След нов доклад на прокуратурата и повторен медицински преглед ще бъде решено каква ще е съдбата на 18-годишният младеж.